Здравейте, боксери, аз съм Creeper BG и както виждате по заглавието и по картинката, разбира се, аз играя най-новия къстъм мап на Venom 961. Забравях му името, да, слушам. И тук специален гост е там един приятел. Как ти е профил в бокс? Няма ли, аз слушам. Какво? Кое? Аз сега ще го правя, човек, стой тук. Маме, чао тогава. Чакай, Така да предупредя, може да направя някакви малки грешчици, защото не съм играл преди, в смисъл, влязах и реших веднага да снимам. Така, а сега ще направя безкрайна вода, ако се чуете. Ако се чуете, сега. Ох, ще разпара водата ви. Така, слагаме това тук. Добре, значи първото мисия или там и какво е, мисля, че го изпълнихме. Така. This is... shit! Не, че... Това правя. This is... Мисля и тук някъде да се сдела... не. Това първия саплинг. Някъде е тук. Не, тук трябва да е. Втория саплинг. Заблинг. И... Какво говоря? Така ще се направя една дървена... брадва. И ще чупя дърво. Да ви кажа, целият мап е такова. Можа да кажа, целият мап е ограден бедрок и не може да се чупи бедрока, както знаете, защото трябва да се на геймата. Така. Сега ще искам да взема и този чест, но отгоре има купче явно. И целта е да оцелеете... овца! Така ще взема този чест. Целта е да оцелеете най-много в таковата. Да оцелеете в тоя аз пък малко. Да оцелеете в тази къща най-дълго време. Омага, защо се махна, чувам някакъв страшен звук. Така са тук още. Така. Само че тук виждам казах в клипа, че има безкрайно, може да се оцелява така безкрайно, но аз... има се начин, обаче аз просто не се сещам. Аз мисля, че трябва да обера цялото дърво да остана само на бедрок. Но тогава май ще се спалнат слаймове и... идея! Костен прах. Чао! Добре, имам 10 и 1 милион. Значи, мисля, че по късмет дано ще го оставя тук на дърта. Меч пускаше повече, май мисля. Взема, не, с дърво. Ще правя един дървен меч, да. Така мисля, че меч пускаше най-много. Да, yes. Така, 3 семена ще направя. И... сега трябва да обера пасното на дърво. Така. Сега. Това тук просто не ми е комфортно, разбирате ли. Че ще оставя печката е
тук. Нека камените въглища са тук. Осветление е просто сино. Той е голстон. Взема го сложа ето тук. За да ми пречи. Да. С тия яйца мисля, че са за кошки. Дела да не се спълне, моля те. Си човек. Ти не си човек. Добре, няма. С саплинг трябва да се падне. Така, гледам бързо да играя, не много такова бъвногически. Сега, данка. Така. Сега тук мисля да е градинката ми. Ще вземам дървената брадва. Имам дърт. Сега. Диня, най-важното. Мисля. Така. Всъщност трябва да спестявам дърта на максимален начин. Сега. Така. Малко. Най-маничко. Сега той е дърт. Въобще тук на мое място да избига. О! Шит. Сетих се моето момиче. Вау. Да, мисля, че най-добре играе. Най-добре то никой не играе, но както и да е. Това ще е голяма поредица. Така. Сега, да, носи. Значи. Семена. 1, 2, 3. Ще държа повече да изпълня кукъл на джинята. Основното, което сега трябва да правим, да чакаме. Това е тук. Дърво. Всъщност. Малко съм тъп и не знам колко за какво ми го е оставил. Само малко трябва да помисля. Ще се спомня през това време овце. Че една. Всъщност. Сори, май ще ми трябва, че поради причината, че трябва да ядат. Така вече ще си имаме чекпоинт. Не го е оцето. Така, ми се легло, само видя клипа колко минутки е станал. 8, добре. Сега. Легоцето ще е тук. Така. И мисля, това да е от първи епизод на... ще го видя как се казва цялото. Просто аз не го запомнях и бързах. Ама сега, ако скочи тук направо ще убия. Сега. Това е крава. С кравата... Чух нещо. Значи. Не мога да се изхранвам с мляко. Май. Така. Не мога да се изхранвам с мляко. Не мога да се изхранвам. Значи трябва да ги убия. Дай ми ледър. Yes. Колко имам? 2. Не. Shit. Значи, трябва да изпека тея. Той е кобълстон. Въобще просто не знам за кое. Така, само ще гледам. Няма нищо. Тръстика. Нещо ма бута,